Две дози. Две дози. Това и това на Джонсон. На Джонсон. А пък новата... Това какво е? Това на Pfizer имате ли вас? Да, разбира се, на Pfizer момент. На Pfizer два пъти седмично. На Pfizer. Че въз. Върмосто, да. Вър. Тук мисля, че има купони за хляб. Няма купони. Вие сте взели хляб. Ама не, иска няма бенз. Да ми трябва, защото аз имам пари в кеш. Така че едва ли ще ми трябва. Значи купони. За пръв път виждам толкова оборудван човек да пристигне в Англия. Ами да, защото статута много се забавя. Статута и най-вече това привръзки. Ами това са мокри кърпи, защото крайният резултат, честно казано, става. Не се знаят къде излиза. Яко става. Значи, okay. Това са... Благодаря ви, ако съм ви бил полезен. И това ви трябва общо взето за Англия. Много ви благодарим. Как беше името, моля? Терзийска. Госпожа Терзийска. А не ли е Терзийска? Това са носни. Някакви... А, ето. Ето е, затова имах предвид. Това са най-важни. Това ще ви трябва. Тук в Англия това са кът. Кът, да. Да. Тук имаме бижу. Бижу. Бижу имаме. Това ми е подарък от стюардесата. Това мисля, че беше мъж. Няма. Ами това е. Мисля, че съм ви бил полезен. Дано да съм ви бил полезен и така аз малко се напрегнах от цялото всичко това напрежение. Ми да, то тук е много...